Обвиняемата страна има ли въпроси? Имам последна реч. Моля, задайте. Кажете. Уважаеми граждани на Лос Кокос, аз съм напълно наясно каква е моята функция като адвокат и съм напълно наясно как това ще се отрази на моята кариера от тук нататък, но когато влязах в тази зала се заклех да казвам истината, само истината и нищо различно от истината. Господин съдия, ако ми позволите, бих искал да разкрия факти, които са ясни само на мен, като защитник на господин Гогутчев. Моля, заповядайте, думата е във вас. Уважаеми посетители, уважаемо жури, уважаема полиция на Лос Кокос. Уважаеми господин съдия, уважаеми ищци, уважаем господин Гогутчев. Искам да разкрия факта, че господин Гогутчев е изцяло виновен за тези обвинения. Той ми разказа подробно за това как е планирал и подготвил престъплението. Той много подробно ми разказа как след като е напуснал Ванила Юникор, се е обадил на госпожица Себастияни и е извикал на Кея, където я е прострелял със своя пистолет през найлонова турба, за да няма следи от барут по него. Шефе, да. Това там места за съдящи заседатели. А, това там съдим, окей. Значи ние сме така отзаде. Не бе, пусни се съдебен заседател. Аз си замислям. Добре. Абе, аз ви казах, че има съдебно АПА. Здравейте, момичета. Бягайте, бързо се наредете да сте съдебни заседатели. Добре. Всички се изказвате в полза на черек. И аз може ли да открадна от тук нещо? Не кради. Каквото крадеш, дай да го разделим. Виж лаптоп, песте, не може да вземем. Чери, ела да ми стоплиш кебапчетата. Елин? Да. Добре, това дайде. Това е тук за тебе. Ей, тук е под седалката. О, идвам. Идвай. Виж ковърчето додолу. Гледай. Точно за тебе. Дали? Не става ли така, както си съм в момента? Екстра си, идвай. Айде. Добре. Не слушам те, Алекса. Може ли за малко отстрани да се питам нещо? Ама питай ме тука. Давай смело. Не мога. Ама знам, давай. Еми тогава после ще питам. Оф, Алекса, добре, ще дойда. Защо си такава? Не слушам те, шепни тука. Като ти... На тебе какво трябваш да ти кажа? Значи винаги питаш дали сте били там и дали има натривки от тялото ти. Mm-hmm. Да, това е. Това са. И питаш всички свидетели. Ама не, като за тебе, където беше казано да те извикам, като какво? Като свидетел ме призови. Като свидетел. Добре. Това ще мога да призовеш свидетели. Призоваваш нея като свидетел, Чери като свидетел, мене като свидетел, всички като свидетели. Чай да се прача, се караме, разбираш ли? Пошу кажа, всички са свидетели. Не, няма да има извънсъдебно споразумение. Мина този филм вече, мина този филм! Да. Най-като и всички като свидетели, разбираш ли? Чай се плясна по челото, да, за да бъде по-автентично. Никакво споразумение, казах! Боже. Искат споразумение. Ага. А тя, тая твоята бившата, няма ли да дойде? Ето се съдя, колко Ковалски. Извиняваме се за... Всички да станат, влиза високо уважаемия съдя Ковалски! Благодаря, седнете, моля, по местата. Всички да седнат, наради високо уважаемия съдя Ковалски! Ти си сега, поради непредвидени обстоятелства, делото ще се забави малко, с 5 до 7 минути. Ще поволя обвиняемата част и хората, които са дошли да гледат, защото делото е на отворени във врати, да запазят малко търпение от 5 до 7 минути. Благодаря. Всички да станат, излиза уважаемия съдия Ковалски.
чувствам се адвокат Михайлов, като Жоржо Игнатов от съседен. Имаме ги, изяждаме ги, изяждаме ги курвите. Споко, гълъб. Курвата нема шанс. Само да дойде и жена ти. Що? Щото яка е жена ти. Абе, не съм в много настроение. Не знам. А дело е ваше. Саше, видим. Ходи сяде. Тя ли? Не, аз знам. Това е курвата ми, Лекса Джи. Тя сигурно е адвокатка. Аз я вода като, ага, като стажантка, учи право. Ага, и аз. Добре. И ако не дойде жена ми, какво правим? Ако не дойде жена ти? Еми, в нейно отсъствие ще се даде ход на делото. Ако не дойде жена ти? Толкова яко парче. Панда, заседател, заседател. Къде? Е, там. Е, там на скамейката за заседателите. Добре. Казваш против Чери. Добре. А, и аз съм там. Идвай. Супер. Ето виж, всички заседатели са наши. Супер, супер. Абе, им показва да се преобръчим, бе. Значи, драги съдебни заседатели, нали знаете, гласувате против Чери. Mm-hmm. Успех. Да, да. Няма да ви мине номера, няма да ви мине номера. Ха-ха-ха, много сме, силни сме. Ще мини, ще мини! Това е мотива на дъжите ми. Кво искат я? Брат се, че има някаква драмичка. Ясно, ясно. Майко. Еми, не зная. Айде. Аха, по-часа. Ще моля се премислите, това е наш мяко. Чакай, чакай, чакай. Нали, делото в момента е гълъб срещу момичетата. Не, господини, делото е полицията на Лос Санто срещу гълъб Гогучев. Чакай, какво? Габриела Себастьяно и госпожица Чери Заврехи първо. Какво? Аз имам друг обвинителен акт. Ох, майко. Честито! Чакай, чакай, чакай. Айде. Тоест, искаш да ми кажеш, че гълъб и бившата му жена са от една и съща страна. Да, заедно с Скарлет Чери. Но, но... Аз нещо не разбрах. Каква е логиката? Защо вие логиката съдите тя? Логиката е... се опитват да измамят полицията с подправени доказателства и... Ама аз нямам такъв обвинителен акт. Какво? Как така да нямате? Абсолютно нямам Десото, такъв обвинителен какво? Акт. Какви ги вършиш, Десото? Секунда да видим прокурора, какво ще каже. Тук е, това не го очаквах. Мръдни бе, приятел бе, мръдни да не те мръдам аз бе, айде бе, айде бе. Десото, къде е обвинителният акт? В съдията. Аз, да защо го нямам? И аз го нямам. Михайлов, какво е това нещо? Не мога ти кажа точно. Ама това не е никаква логика. Ма, значи, аз знам, че делото е той срещу жена си, нали? Съдът се, кой от тях е убил кого? Да, обаче полицията има съмнение друго. Ама аз защо не знам? Господин адвокат Тим, ще ви обяснат след делото, това са думи на съдята. Кои имате въпроси? Аз отказвам да участвам по това дело. Чакай, чакай, как? Така ли се отказвате? Ми пари той, че защата са ми. Им? Им? Не, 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 няма как да стане. Им, как така бе? Няма как да стане. Аз нямам идея, но сега ще разберем. Точно. Не, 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 това е абсолютно неоснователно и абсолютно недопустимо. Нямам. Еми, не знам какво има трябва. Познал съм подълги се в бъдната, така че... Мамят всичките в момента. Еме, сега се идвам за едно дело, това е друго. Ще да видя какво става. Не, не, това дело, това дело, съдята трябва да го отложи и да го пренасочи. Няма как. Сега ще видя какво случва там. Трябва ли да го представляват? Това дело е несъстоятелно, недопустимо. И трябва да бъде пренасочено, тъй като няма обвинителен акт. Ало, Никел? Господин Имп, ако може да се явите обратно в съда, трябва да бъде ковам с вас. Но Никел, аз няма... В такова дело аз не участвам. Аз защитавам клиента си срещу, като той като ответник,
при Щец, Скарлет, Чери и там Габриела, еди коя си. В смисъл... Добре, все пак, къде сте? Аз съм отпрена на фоето. В залата съм. Не съм излизал от залата. Не съм излизал от залата. Майко, че е хубава. Не ме ли виждаш, Никел? Импра, с мене. Да дойде с тебе. Хатим, преминем първо това дело, което искате. Господин Гогуча ще бъде обвиняем по дело за опит за убийство. Ама, те делата са взаимно изключващи се, Десото. Ако ти искаш да съдиш тях за измама и се докаже вина у някого, то измама няма. Не, ще ги съдя след като приключи това дело. Видите, се познайте с доказателствата и ще установите защо искам да ги съдя за измама. Добре, ще видим. Слушам нека. Здравейте, дами. Това беше. За това трябваше да ти извикам. Не. Това е пълен фарс. Пълен фарс. Аз просто няма да взема участие в това дело. Аз ще го оспорвам като неоснователно, недопустимо. Нали сега достигнахте до консенсус в крайна сметка, че в момента ще се води дело също Гогучев за опит за убийство. Ако едната от двете страни бъде доказано права, че той е посегнал на нея или тя е посегнала на себе си, то всякакво дело за измама измежду тях на база на този прецедент няма как да се случи. А ти казвам, че са взаимно изключващи за. Той има медицинско. Аз нямам нищо против да се води дело, нали, за измама, но аз не съм запознат с нищо. Верно. И с кое дело си запознат? За опит за убийство или това на десото? Това на десото го чувам сега. Добре, в такъв случай, щом десото толкова много напира да си води дело, толкова изобщо е възможно сега. Ма нека го води, аз просто няма това, да представлявам нито една от страните, тъй като не съм найд от нито една от страните за това дело. А вие тогава защо сте тук? Защо не сте? Защото съм найд от Гълъб за делото срещу Габриела и Скарлет. Добре, тогава защо не се проведе това дело, така иначе явно децото може да се е объркал. Ама не, това няма никаква логика. Значи, вие си се разберете. Аз ще чакам. Десото! Има ли обвинителен акт? Интегрираха го преди някъде около бурите там. Не знаеш. Ма, това... То малко трудно ще станат нещата. Така да ви убедим. Значи, виж какво, аз мога да отия да кажа, че делото е неоснователно и недопустимо. Тъй като е взаимно изключващо се с друго дело, което в момента се води. Ето, трябва да отпадне. Но то е взаимно изключващо се с делото. Как могат да ги съдат за измама, ясно, ако съда се произнесе, да, че един е виновен? То тогава няма как да стане, да. Именно. Парадоксално. Господин, в крайна сметка ще се води дело, което ще бъде... Госпожица Салватора обвинява Гълъб Гогучев за убийство, така че ако искате, можете да се седнете на вашето място, ето там. Гогучев, ти на къде тръгна, бе? Той трябва да бъде задържан, докато не се произнесе съда. Напълно ще го това заповяди. Окей. Аз все още се опитвам да им разбера логиката, която имах. Аз не мога! Аз тук правя дела по един месец, никой не им обръща внимание. Бебе, пуснаха да си взема рабичката с запуни вазелин за затвора. Нищо няма да си взимаш. Няма да лежиш. Запуни вазелин, даже ми трябва. Аз не мога да слуха, знаеш ли как боли? Сапуна ти е за да го изпускаш, нали? Да, ще ме долезеш ли в затвора? Това в колата ми е там отгоре до сърфа. Няма да лежиш в затвора, Гълъб. Няма да лежиш. Добре, ама за всеки случай, аз не мога да слухам. Много боли. Споко, тия двете нямат 8-ми клас. Бъде, те не могат да приказват. Дами и господа, чувате ме всички. Дами и господа, моля станете, почитаваме съдия Ковалски. Всички. Ту-ту-ру-ту-ру-ру-ту-ру-ру. Добър вечер, моля се, седете. Добър вечер, с днешна дата. 20.02.2025. Давам ход на дело номер 1337. Ще помоля обвиняемият Гълъб Гогучев, както и изчистен на делото Габриела с Себастьяно и Скарлет Чери, да се изправят.
за да се изправят и да се заклеят, че ще казват истината, цялата истина и нищо друго различно от и истината. Да. Заклевам се, аз много се заклевам. Яшеца, не чувам мишците дали се заклеват. Заклевам се. Заклевам се, аз много се заклевам. Възразявам, съдия Ковалски, за да се даде ход на делото, всички страни по делото трябва да бъдат попитани дали да се даде ход на делото. Тогава в такъв случай ви питам се следващ въпрос. Можем ли да дадем ход на делото всички? Да се даде добре, ход на делото. Дайте ход на делото, на ход да. Мотни гълъб. Да се даде ход на делото, господин Сега. Също да. Така, предлагам всички свидетели на делото да станат и да ги попитам със същото. Че евентуално, ако бъдат привикани за свидетелстване, дали ще те казват истината, цялата истина и нищо друго освен истината. Само истината. Възразявам, съдия Ковалски, възразявам. Списъка със свидетели трябва да бъде предварително представен. Ами, не, нямам имена, има до 20 свидетеля на скамейката. Това са съдебни заседатели. Единственият свидетел на делото е подшериф Сергио Десото, като представител от LSPD. Възразявам, господин съдия, всички хора, които са дали свидетелски показания по време на досъдебното производство по закон, трябва да бъдат призовани като свидетели в самото дело по същество. Приема се по възразяването, в такъв случай призовавам всички свидетели да излезат и да кажат, че се закриват, да казват само истината. Призовавам всички свидетели по делото. Аз, господин Пърпъл, им се заклевам да казвам истината, само истината и нищо различно от истината. Следващите свидетели по делото има ли? Господин Сержио Десото, запознат съм, че вие сте свидетел по делото. Аз съм полицай, който разследва случая, господин. Точно така, вие сте свидетел по делото, затова излезте на трибуната, за да се заклеете, че казвате истината и само истината. То отзад е като лайфо. Шериф, подшериф Серхио Десото, заклена се, казвам истината, само истината и нищо друго, освен истината. Да. Други свидетели по делото има ли? Ако има свидетели по делото, моля да излезат от трибуната. От наша страна свидетели няма, господин Сирия. Да, добре, в такъв случай започваме дело номер 1337 сега. Да се даде ход на делото по същество. Сега. Моля представителите на ищите да започнат с тяхната теза, с техните аргументи и да представят какво и защо се случва. Моля Габриела Себастиано и Скарли Чери да излезат. Нашите претенции, господин съдия, са за... Моля само една секунда. Моля да... Изкажете само своите искания, обвинения и придружени със съответните доказателства. Започнете. Разбира се, господин съдия. Нашето обвинение е в консистентен физически и психически тормоз от страна на господин Гълъб Кучев върху мен и Габриела Себастиано. Тези обвинения могат да бъдат потвърдени с множество телефонни разговори между него и нас двете. Също така ние искаме обезщетение за тези нанесени неимуществени вреди в размер на 180 000, за което обезщетение господин Гълъб Кучев беше предварително уведомен. Сега моля да представите всички съответни доказателства във връзка с обвинението. Като от позицията на LSPD Сергио Десото, във връзка с това, че е разследващ полицай по случая, също му може да представи следните доказателства. Моля, върнете се на местата си. Благодаря, господин съдия. Както казах, подшериф Сергио Десото, според проведеното разследване, събраните свидетелски показания, направените снимки и разследване на местопрестъплението, се доказа, че не е извършен опит за убийство. Възразявам, само съдът може да каже дали нещо се е доказало или не.
Добре, ще ви предоставя свидетелски показания. Не се приема, моля, продължете. Не, съдя, чакайте да ви предоставя първия документ, ако желаете да го прочетете. Как може той да каже, че се е доказало при положение, че само съдът може да го докаже? Така, това са показанията на господин Гогучев. Моля, прочетете ги и да ги чуя адвокат. Така, свидетелски показания на господин Гогучев, подписани на 10.2.23 година в 00.34 минути. Днес, на същата дата, с моята приятелка се разбрахме да се видим на Кея до Виенското колело, за да обсъдим връзката и с госпожица на име Чери. Става въпрос за госпожица Скарлет Чери, за която е разбрал, че е нейна годеница. След което се видяхме и поговорихме. Тя вероятно се напрегна, извади някакво оръжие и се простреля в корема. След което, съдейки по това, че изгуби, че ще изгубя и няма смисъл да живея, извадих собствения си пистолет за самозащита и се прострелях. Неуспешно, защото все още съм жив. Моля ви, спасете я. Добре, може да седнете, господин Десото. Само да добавя, ако разрешите, господин съдия. Разрешавам. Така, според оръжията, конфискувани от двамата, демек господин Гогучев и госпожица Габриела, е изстрелян само един куршум от двете оръжия. Куршумът е изстрелян от оръжието на господин Гогучев. Следващите... се, не се приема, нека първо да изчакаме да свършат тезата и на обвиняемите. Възразявам, господин съдия. Приема се. Известни обясните защо. Възразявам, тъй като не намирам доказателствата в лицето на показанията на господин Гогучев като релевантни за иска. Нашия иск не е за директно за опита за убийство само, а за причинени неимуществени вреди, психически и физически тормоз в няколко случая. Не само тази случка, която е описана в неговите показания. Възражението се приема. Моля също така да се разгледат много подробно моите показания, в които са описани събития преди и след въпросната случка. Приема се възражението. Възразявам, възраженията нямат никаква допирна точка с обвинителния акт, който е внесен в съда. Не се приема. Моля Скарлет Чери да предостави нужните доказателства върху тези нейни твърдения. Господин съдия, нашата теза кога ще бъде изслушана? В смисъл, вие изказвате доказателства върху каква теза? Вярно. Моля, седете се. Да давам и дума на обвиняемите и на защитника на обвиняемия. Така, съдия Ковалски, с моето най-голямо уважение, бих искал да изкажа своята теза. Първо, искам да преразгледате този иск като недоказуем, неоснователен и нищожен. Освен това, искам да обърнете внимание на факта, че в обвинителния акт става въпрос за опит за убийство, а тук се говори за някакви неимуществени вреди. Двете нямат нищо общо, това са коренно различни дела. Също така, бих искал да отбележа, че няма никакви доказателства, които пряко свързват моя клиент. И когато се говори за едно толкова тежко престъпление, смятам, че е нелепо и двете страни да бъдат тук и да се обсъжда въобще за някакви опити за убийство, при положение, че те седат на двата си крака само една седмица след това изключително тежко събитие, което се разглежда. Смятам, че тук става въпрос за един битов конфликт, ескалирал посредством употребата на алкохол, и че няма никакво основание да се води такова тежко обвинение с такъв тежък обвинителен акт. Моля да отхвърлите като заключение иска, като недоказан, неоснователен и недопустим в своята юридическа същност. Благодаря. Приема се. Доктор Роза, в операционната бърза... Но моля да представите доказателства вече. Смятам, че ако няма какво друго да казвате, да пристъпим към частта с доказателствата. От наша страна доказателствата са в лицето на нашите свидетелски показания, които са в господин Десото.
Моля господин Десото да предостави нужните доказателства. Първо на вас ли, господин съдия? Разбира се. Аз повече в дело няма да участвам, чат. На коя страна си? Това са свидетелски показания от госпожица Габриел Себастиано, след като е била изписана от болницата. Много добър бан. Вчера имах среща с Гълъб Гогучев на Кея. Той ми извънна, за да говорим, но беше в нетрезво състояние. При което аз го взех с колата. Върнахме се на Кея. Не знам кога са тръгвали от Кея. И той ми насочи оръжие и ми каза да слизам от колата. След като слязох, усетих как бях пронизан от куршум и паднах на земята. Събудих се в болницата и поисках да говоря с жена ми, а тя ми обясни цялата ситуация, защото е била там, след като ме е застрелял. След което ми беше направена операция на корема за вадене на куршума. Интересно. След като събудих, ваш колега ми каза, че ще ме претърси дрехите, в които имах оръжие за самозащита, за което имам и разрешително. Потвърждавам за разрешително. Благодаря. Според свидетелските показания, поставени от Габриела Селвадоре, ще желая да призова медицинския екип, който да потвърди това нещо, за да може да защити тетезата на дамата. Джоджов. Призовавам медицинския екип да се изяви на трибуната. То може ли ама фалшифицираш трудовия договор? Може малко по-силно говорите. Гълъб. Бери се. Кажи. Може ли ама фалшифицираш трудовия договор? Пиши го, че е почнал работа преди 3 дена. Мога. Пиши го, че е почнал работа преди 3 дена. Ама няма как да стане сега, нали знаеш? Не е прострелял нашата конешка Габриела. Друго освен това, не съм запознат много със случая и ме извика тук като свидетел на случка, на която даже не съм присъствал. Имаме малък проблем обаче. Всички знаят, че... Имам въпрос към свидетеля. И аз имам въпрос към свидетеля. Моля да го зададете един по един. Господин медик, от колко време работите в болницата? Откакто е отворила врати в града. Господин Гогучев, имам въпрос за вас. Господин медикът от кога работи в болницата? От 3 дни. От 3 дни. Тоест, господин медик работи в болницата след въпросното происшествие, датата на която е посочена. Как да го докажете? Господин Гогучев, ще донесете ли трудовия договор на вашия колега от преди 3 дни? Ама той е в болницата. В такъв случай, ако не може да представите доказателство, вашата теза се отхвърля. Господин съдия, възразявам, защото никой от нас не е бил вписал този медик като свидетел. Следователно, никой от нас не е предполагал, че такова доказателство трябва да бъде донесено в съда. В крайна сметка, господин Гогучев не може да носи трудовите договори на всичките си служители навсякъде, където ходи, нали? И стане ясно с това. Възразявам, господин им. В обявлението на общината се пише ясно, че се привика медицински екип за съдействие. А защо го нямам това нещо? Защо не ми е предоставено? Предоставено ви е вашата имейла. Моля! Проверете си. Кога? Може да разрешите, господин. Неподготвеността на адвоката не поставя съда в вина. Нали осъзнавате това, господин? Така, единственото нещо, което имам, единственият имейл е дело номер 1337. До първо им съда насрочва дело срещу лицата Гълъб Гогучев, така-така. В качеството ви на защитник трябва да се явите заедно с тях от 22 часа и 50 минути в общината на Лос-Сантос, Лос-Кокос, с уважение Върховния съд, Върховния съдия Дон на Лос-Кокос, Типи Ковалски. Това е единственото, което имам като имейл. Те трябва да имате втори. Нямам. Мога да ви покажа телефона си. Възразявам думите на Гълъб Гогучев. Значи, в такъв случай си приема възражението ви, господин. Това е грешка на съдът. Благодаря. Ви пратя втори имейл. Нямам втори имейл. Но явно не сте запознат с него. Моля, ищите на делото да кажат и техния си въпрос. Моя въпрос е следния. Бяхте ли част от медицинския екип, който пристигна на Кея след сигнала за стрелба? Кажи, че тогава не е работил в болницата. Не. Така, значи никой знам когато се е случила тази случка. Кажи, че този не е работил в болницата тогава. Бях си на село и по това време... Мами прекалил много свидетели. Ядох в баница с майка ми. И това на должност съмешник шеф. И след това като дойдох тук, разбрах за случилото се. Така че не съм присъствал. Прекалил много хора за нея. От кого разбрахте за случилото се? Имате ли информация, кои са лицата, които са оказали първа помощ на Кея? Възразявам, моля показанията на свидетеля да бъдат отхвърлени, тъй като той всъщност не е бил свидетел на ситуацията. По негови собствени думи.
господин доктор, началник на поделението на болницата, имате ли как да докажете това, за което сте викнали тук пред съда, чрез документи или чрез нещо, защото ако нямате доказателство, а само на думи, съда няма как да го приеме и ще го отхвърли. Гугуче, въпросът е към теб. Към вас е въпросът. Към мен? Няма абсолютно. Не, добре, нямам. Бях специално извикан от господин Гугучев, без документи, без нищо, казано да идите тук и да ми бъдете представител на болницата. В такъв случай, вие сте извикан и сте невалидно приет, следователно може да седнете на мястото. Добре. Господин съдия, ако позволите, доктор, ще ми трябва да докаже едни експертизи по-късно. Възразявам, нека обвиняемата страна да продължи с защитата. Така. Имате ли още защита, господин Нимб? Разбира се, господин съдия. Аз смятам, че абсолютно всички факти до момента говорят за това, че деянието и обвинението са недопустими, недоказани и неоснователни. Вследствие на което моля, иска да бъде отхвърлен. Приема се. Господин съдия, мога ли да помоля да се разгледат като доказателства в наша полза и моите свидетелски показания? Да, моля, заповядайте. Те са... Да, сега ще ви предоставя, господин съдия. Задайте. Човек, мене ми се повръща от това нещо цялото, което се случва в момента. Наистина ми се повръща от това нещо, което се случва. Това ми чете свидетелски показания, нали? Точно така. Що си сърдита, бе? Губиш делото. Аз се опитвам да го загубя нарочно и ти го губиш пак. Сега ме карат да спечеля делото, чат. Е, са си е баб. Та майчина. Признави. Да ти има въпроси. Убиец. Господин Горчев. Да? Осъзнавате ли, че заплахата за убийство е престъпление? Само ви го казвам това нещо. Не съм заплашен от никого никога. Спри да хленчиш. Кое възразявам? Кое възразявате? Че заплахата за убийство е престъпление? Отхвърля се. Възразявам неговите думи, че не е заплашвал и могат да бъдат доказани, че е заплашвал. Но моля само да задам и другите си въпроси. Цитирам дословно. Тази вечер от 10:30 до 12 бях под на работа в бара. Всеки, който е бил на концерта, може да го потвърди. По време на парк забелял Гучев, който беше във видимо интерес за свя. Точно 12 часа. Той многократно заяви намерението си да ме убие мен и Габриела. И дори ми предложи да му бъда съучаства. Част от колегите ми се намесиха в разговора. Гучев избяга и ванилата беше заобед от полицай. Желая да призова полицая, който е бил свидетел на ситуацията. Възразявам, свидетелите трябва да бъдат упоменати поименно. Възразението ви се приема. Господин съдия, бих искал да ви дам едно шокиращо разкритие. Възразявам, господин, само да приключим с свидетелските показания на Скарлет Чери. Казахте, че може да докажете, че господин Гугучев ви е започнал с убийство. Да, на база на свидетелските ми показания. На база свидетелските ви показания не се фокусирате върху това убийство, следователно те са невалидни и не се приемат. Така, господин Нимб, ваша е думата, страната на обвиняемите. Бих искал да задам няколко въпроса на своя клиент. Позволявате ли? Приема се. Господин Гугучев, вие имахте ли връзка с госпожица Габриела? Имах. Господин Гугучев, вие бяхте ли наясно, че госпожица Габриела има връзка с госпожица Скарлет Чери? Да, бях наясно чак на края на връзката. Господин Гугучев, смятате ли, че е допустимо да заключим в такъв случай, че в случая става въпрос за конспирация, разиграна между госпожица Скарлет Чери и госпожица Габриела Себастиани, против вас? Да, смятам. Нямам повече въпроси. Не се приема възражението. Неща, които не са доказани чрез снимки, чрез доказателства, а на база свидетелски показания с недостатъчен доказателствен надпис, така да го наречем, не се приема сега. В такъв случай имам въпрос и към ищеца. Задайте го. Госпожице Габриела Себастиани, вие разхождахте ли се с моята лична яхта заедно с господин Гугучев? Да. Нямам повече въпроси. Добре. Имате ли как да защитите тезата ви, обвиняемите? Ищете.
Имате ли други въпроси? Относно делото и ще те отново попитвам. Тук... Така, имам един последен въпрос към моята доверителка. Моля, задайте го. Габриела, може ли да кажеш на съда, може ли да кажете на съда от кога до кога точно продължи вашата връзка с господин Кълъп Гогучев, така както той твърди, че се е състояла? Тук точно искам да кажа, че аз нямах връзка с Кълъп Гогучев. Моля, викайте, не ви чувам, моля, викайте. Тук искам да кажа, че аз нямах връзка с Гълъб Гогучев. Възразявам вследствие на това, че те са се разхождали заедно с моята яхта, която Гълъб Гогучев ме помоли да му дам за разходка с неговата приятелка, и факта, че Гълъб Гогучев потвърди, че е имал връзка с госпожица Себастиани, бих искал да възразя нейното твърдение. Освен това, искам да задам въпрос на Скарлет Чери. Не се приема въпроса, моля, изчакайте. Имате ли как да докажете, че сте дал яхтата ви? Разбира се, току-що попита госпожица Габриела дали се е разхождала с господин Гогучев само двамата на моята яхта и тя потвърди. Приема се в такъв случай, продължете. Продължете, господин Имп, искате да заредете още нещо. Разбира се, искам да задам въпрос на Скарлет Чери. Скарлет Чери, вие похвалихте ли се на мен, господин Пърпъл Имп, че заграждате жената на доктора? Трябва да кажете истината. След нашето запознанство с Габриела, при което... Задавам конкретен въпрос, моля на конкретен отговор. Похвалихте ли се, че заграждате жената на доктора? Дойдох в клуб Ванила. Задавам конкретен въпрос. Отговора е да или не. Похвалих се, че сме се сгодили. Не, че я заграждам. Не. Така не, както е зададен въпроса, не. Напротив, Скарлет Чери, искам да си припомните добре. Вие похвалихте ли се, че заграждате жената на доктора? Господин Имп, възразява се това нещо. Жената каза не. Ищите, имате ли да защитите нещо с това, което каза преди малко Имп? Имате ли да продължите нещо с доказателствата или да привикам вече и частта от полицията на ЛСПД за доказателства? Искам само да кажа, господин съдия, че намирам за информация с недостатъчно доказателства на тежест разказа на господин Имп за разходката на Габриела и господин Гогучев. Възразявам, господин съдия, доказателствената тежест във всяко едно дело пада върху ищеца, не върху ответника. Ответника е невинен до доказване на противното и ищеца трябва да докаже своята теза. Възразявам. Моля, не се приема. Изчакайте. Ищеца току-що потвърди тезата на господин Имп. Следователно се не се приема и не се валидира. Сега, двете страни, имате ли друго нещо да добавят или да започне полицията с техните доказателства относно делото? Да, аз имам да добавя. Добре, моля, започнете. Когато господин Гогучев ми прати локация, на която да отида, той ми каза, че яхтата е негова. И изобщо не се спомена името Purple Imp в цялата ситуация. Господин Имп, имате ли как да защитите това твърдение? Аз по абсолютно никакъв начин не съм отговорен за думите на своя довереник, но мога да задам въпроса към госпожица Габриела. Госпожица Габриела, разбрахте ли в последствие, че това е моята яхта? В последствие разбрах от вас, да. Което не променя факта, че това е моята яхта. В такъв случай не се приема, госпожица, възразявам. Отново ще попитам, доказателства, теории, тези и така нататък, има ли да се казва от двете страни или да започне... Имам още един въпрос към госпожица Скарлет Чери. Моля, заповядайте. Госпожице Скарлет Чери, ако не сте ми казала, ако не сте се похвалила, че заграждате жената на доктора, похвалихте ли се, че се сгодихте за жената на доктора? Да, пред абсолютно целия персонал на заведението. Нямам повече въпроси, господин съдия. Може ли да добави нещо? Приема се. Изпратих да господин Дизото с грижа, на който госпожица Габриела ясно заявява, че ще се самоубие заради мен точно същата дата. И господин Дизото има този грижа. За момента го възразявам, нека първо да дадем дума на истите и в защита от полицията. Моля господин Десото да предостави доказателствата от частта на истите. Добре. Ако бега истите, че за мен всички са обвиняваме. Не съм много сигурен дали е точно същата дата, но да. Извинявам се за фамилията. Преди 8 дни. Габриела Себастиона и Скарлет Чери. Да, още показания имаме, господин съдия. Моля да ги преведете. Десото, имаме ли връзка с теб сега?
Или се разпадна внезапно? Внезапно, тя. Разбира се, какъв е проблема. Ами, доколкото разбрах, чакаме свидетелските показания на някого. Моля ви да мълчите. Съдята ги чете. Ама ние не чуваме. Сега ще дам на господин Десот да ги прочете дословно. Така, господин Десот, заповядайте да прочете доказателствата дословно. Говоря, господин съдя. Свидетелски показания на Гарфилд Ротшвил. Подписани и написани на 10.02.23 година, 12.55 минути. Малко след самият инцидент. Между 11.11.30 се видя господин Гълъб. Беше добре облечен. Изглеждаше първоначално на хъсън. Първоначално. Това се промени с времето и се отдалечаваше повече и повече от тълпата. Опитах се да говоря с него, но не успях да създам нормален разговор. Абсолютно не свързан. Между 11.30 и 11.55 в този период от време бях на първия рап батъл. Става въпрос за късните часове на нощта. Водеше се между Тоди Караш и полицай, не му знае името. След като полицаят е спечелил някакви залози, така и така. Между 12 и 12.30 в този период от време не видях повече гълб. Не се опитва да го търси, не мисля да прави впечатление в тълпата. Седял е замислен за живота, когато чух силни викове от Скарлет Чери. Искам да се отбележи, че в този момент, периодът 12-12.30, госпожица Чери, по показания на господин Гарфилд Ротшвил, е била в дискотеката. Тя обясняваше на Purple Imp, явно лично, че жената на господин Гълъб е лежала припаднала на увеселителния парк. Тръгнахме всички в посока парк. Пристигнахме и разбрахме, че тя е била наръгана от нож. Не бяхме сигурни дали е бил господин Гълъб. 12.45 полицията тръгна към болницата. Ние тръгнахме след нея. Чакахме пред болницата известно време. Господин П. Имп тръгна към РПУ да даде своите показания и той ги е последвал. Секунда, само моля. Свидетелските показания се приемат за достоверни. Обвиняемата страна нещо да говори. Нещо да каже да се защити по някакъв начин. Прощавайте, не чух отзвънението на телефона. Свидетелските показания, написани от Гарфилд Ротшвилд, се приемат в съда. Не възразявам, господин съдя, от негова гледна точка смятам, че тези свидетелски показания точно описват ситуацията. Не се приема възражението. Ама аз казах, че не възразявам, че се съгласявам с това. Не чух възражавам. Предвам, отгрежените е това. Не ми се сърдите. Така, само моля се господин съдя. Свидетелски показания, господин. Се явява адвокат в момента. Трябва да се вам диоптер вече сега. Люли. Добре, заповядайте да го прочете дословно, аз да го прочете да позная. Да не губим време по делото. Свидетелски показания, подписани от господин Пърпъл Имп на 10.02.23 година, 00.38 часа. Подробен отчет на всичко, което съм правил между 23.30 и 00.30 часа на 9.10 февруари 23 година. В началото обяснение, че е било в собственото си заведение, извършил се някакво меро и прескачаме до съществената част. Затворихме заведението и отидох да се срещна с Томас Иган. Говорихме по телефона около 0 часа. Тогава чух, че Скарлет Чери реве по телефона. Тя ми каза, че Гълъб Гогуче вероятно е убил жена си. Че през цялото време беше много пиян в бара, мога да го потвърдя, и демонстрираше стриктно антисоциално поведение. В този определен момент от вечерта аз и Шарлот Пърл го сложихме да си почине в стаичката на персонала, зад бара. Когато Скарлет ми каза какво е разбрал по телефона, аз веднага се обадих на Десото, това съм аз, който точно си беше тръгнал и му каза да организира акция на Дел Пиеро, локацията, която Скарлет посочи като местоположение на Габриела, жената на Гълъб и него самия. Моментално всички се качихме на колите и отидохме там. След това бяхме пред болницата. През нито един момент не съм оставил сам. Не съм оставил сам. В 0 часа и 30 минути ми беше направен отрицателен тест за употреба на огнестрелно оръжие. Сега съм тук и описвам какво съм правил през последния час.
току-що написах последното изречение и след 2 минути ще сложа точка. Свидетелските показания се приемат в съда. Други свидетелски показания имаме ли да разглеждаме? Секунда, господин адвокат. Върховен съдия, молим. Върховен съдия, извинете ме, прощавайте да грешка. Може да се върнем на показанията на госпожица Габриел Себастиан. Да го прочета отново. Заповядайте, излезте на трибуната. Да. Само да опитам преди това, ищите, имате ли да възразят нещо по свидетелските показания на господин Имп? Не. Разбирам, продължете, господин Десото. Отново прочитам свидетелски показания на Габриел Себастиан, подписани на 10.02.2023 година, 22:54 минути. Вчера имах среща с Гълъб Гучев на Кея. Той ми звънна, за да говорим, но беше в нетрезво състояние, при което аз го взех с кола. Върнахме се на Кея и той ми насочи оръжие и ми каза да слизам от колата. След като слязох от автомобил, усетих как бях понизана от куршум и паднах на земята. Събудих се в болницата и поисках да говоря с жена ми и тя ми обясни цялата ситуация. Тук подчертавам, защото е била там, след като ме е застрелял. Била е там, не е била пред заведението на господин Имп, не е разговаряла с господин Имп, била е на место престъплението. След което е направена операция за вадена кошула. Благодаря ви. Питая дали е била там. Искам да задам въпрос на госпожица Скарлет Чери. Имаме се запоярите за въпросите. Госпожица Скарлет Чери, вие бяхте ли на местопрестъплението? Не. И госпожица Скарлет Чери, вие бяхте ли във Ванила Юникорн? Да. Възможно ли е да допуснем, че тълкованието на свидетелските показания е съобразено с нашата гледна точка и че определено от времето, което е минало, се губи на госпожица Себастиани вследствие на това, че е била в безсъзнание? Да. Нямам повече въпрос. Можете ли да потвърдите това, ищите? Тълкованието, показанията на госпожица Себастиано не може да бъде потвърдено, защото е фактологически невярно. Госпожица Себастиано постфактум разбира, че аз съм ходила изобщо на место престъплението и смятам, че трябва да се вземе под внимание нейното физическо и психическо състояние в момента, в който са давани показанията, заради които смятам, че са се получили малките неточности, върху които господин Десото така умело натърти. Приема се. Нямам повече въпроси, господин съдия. Бих желал да изкажа своята финална плеяда. Моля, само изчакайте. Имаме още неща да предоставим като доказателство от полицията на Лоскокоц, да предоставят своите снимкови и лабораторни доказателства по делото. Какво става, чо? Яша? Елате, господин съдя, елате. Оставете натуралката, сега ще изчистиме дъската за разслужащия биен. Натуралка, хайде, лелете те вика. Заповядайте. Към 8, 8.30, 9. Позволява за хората, които не виждат, да изкарат телефоните, за да може да си зумнат снимката. Край на тази снимка виждате сцена от место престъплението с двете пострадали лица и автомобил, с който са се придвижили. Искам да обърнете внимание на разположението на автомобила, от коя страна е шофьорското място, от коя страна лежат двете пострадали лица. Задайте му въпрос. Утвърждава ли се самоличността на обвиняемия и на ищеца, които лежат в момента? Потвърждаваме, съдя Ковалски. Разбрано, моля, продължете с доказателствената част, господин Сотно. Само ако мога да обърна внимание, според показанията на госпожица Габриела Себастиано, след като е слязла автомобила, който е шофирала, тъй като е закарала господин Гогучев до съответното място, е усетила остра пронизваща болка от куршум в стомаха. Странното, че се намира от другата страна на автомобила. Възразявам.
Моля, защитете го, що му възразявате. Тук искам да кажа, че след като ме беше насочен пистолета, ми казаха да спра колата и да сляза. Питай, защо го няма в показанията? И което... нали, аз трябваше да спра автомобила, не да сляза в движение. Бях облегнал на колата. Възразявам. Имам въпрос. Има си възражението, само една секунда. Госпожица Себастиано, в свидетелските си показания сте написали, цитирам ви дословно, върнахме се на Икея и той ми насочи оръжие и ми каза да слизам от колата. Вие току-що казахте, че се спрява автомобила и че се слизам от колата. Де факто, никъде не съобщавате и никъде не казвате във вашите думи сега, че той ви е насочил оръжие и така нататък, а в свидетелските ви показания пише друго. Следователно, свидетелските ви показания току-що отпаднаха. Моля, продължете, господин Нимп. Ами то това беше моят въпрос, господин съдия, благодаря. Свършихте моите работа. Господин Себастиан, Себастиан, можете ли да защитите това, което ви цитирах дословно по някакъв начин? Дословно да го защитя? Не, да го защитите, не съм цитирал дословно. Така ли цитирам? Да, отговорите. Защото казах, но просто бягнеш. Кепнах. Това не мога да го потвърдя, не мога и да го призная за правилно. Има ли някой в залата, който може да потвърди това нещо? Няма такъв. Кое? Изумително... Кое? Господин, смятам, че си достатъчно далече от лицето, за да се обаждаш. Ти моля, не се обаждаш по време на делото. Госпожице Себастиано, току-що свидетелските ви показания отпарат. Господин, да, имаш ли? Имате ли други въпроси? Нямам повече въпроси, господин съдия. Имате ли въпроси или да продължим с доказателствената част? Продължете. Моля всички да викат в залата. Не ви чувам. Продължете, продължете. Да, благодаря, господин Десото, вие сте. Благодаря. Откъм на снимката... Всеки да си изкара телефоните. На снимката виждате сцената на местопрестъплението секунди след като двете пострадали лица са откарани към медицински автомобил. Бяха закарани с патрулен автомобил. Приближа да ви покажа точно какво ви интересува. Така, виждате... Викайте, господин Десото. Ама викам бе, господин съдя, ама вие сте на ония край на залата. Добре, от тук ще казвам. Виждате събралата се кръв, която отговаря точно на мястото, където се намира тялото на госпожица Себастиан. Виждате и мястото, на което лежи господин Гогучев, и пълната липса на каквито и да е кръвни проби по земята и каквато и да е кръв от неговото тяло. Ако позволите да призовем доктора, който преди малко беше, да му задам някакъв въпрос. Позволявам. Добре, как се казвате? Моля, повторете да приемем фото. Как се казвате, докторе? Иван Джаджев. Така, доктор Джаджев. Господин, защо сте се подприял на мен? Вашата практика при прострелна рана, огнестрелна, в областта на корема, тялото в първият момент, какво количество кръв би изгубило? Значи, според съм искане е попаднал точно куршума. Да, куршума и в коя област на корема. Ако е засегнал куршума някаква така част, в която ще изтече много кръв, да кажем, примерно е засегнал червата, и куршума е излезнал. Би трябвало... Рефразирам за... въпроса си, господин доктор. Пави забра името. Джаджев. Това количество кръв от сериозна огнестрелна рана ли? Което виждаме на снимката, това не е сериозна рана. Благодаря, няма повече въпроси. Имам въпрос към свидетеля. Моля да го заредете. Господин докторе, възможно ли е при огнестрелна рана в абдоминалната област хематома и кръвоизлива да бъдат вътрешни, което да обясни неналичието на прекалено много кръв? Тоест кръвта да изтече вътре в абдоминалната кухина. Да, абсолютно възможно. Господин съдия, вследствие на това твърдя, че няма корелация между сериозността на нараняването и вътрешните органи, които е засегнало, и количеството кръв, което се е намирало на кея. Приема се. Господин докторе, да. Имате ли лабораторен анализ и доказателство, че там реално има кръв на лицето Гълъб Гучев?
Аз кръв на този случай, който е бил, не съм получавал, че да бъде обработен, следвана на кой от подсъдимите е там, на Гогучев или на Габриела. Разбирам. В такъв случай доказателствата за кръвта отпадат. Yes! Yes! Изяждаме ги! Изяждаме ги! Моля господин Дистото да продължи с доказателствената част, а господин доктора да си изпреди нас. Разбира се. Ще помоля в залата... Само секунда, моля. Ще помоля в залата свободно да не се разкарват лица като електрони. Много се извинявам, съдя Ковалски, ще умра от глад и жажда. Шарл от Пърл ми носи провизия. И искате ли да обявиме почивка на дивото? Няма нужда, господин съдя. Добре, в такъв случай, натърнете се и се напиете, ще продължим, когато сте готови. Опитвам да зареда още една снимка на дъската от друг ъгъл на самото... Разделете ги само. Самото място, на което лежава госпожица Габриел Себастиано. Разбирам се, едно ми разрешавате. И я да не оставя ли ти? Ето ти, ето ти. Ами отново може да се вижди количеството кръв. Не знам къде се намира абдинал, нали, каква е кухина. Абдоминалната в областта. Да, точно за тази става въпрос. Тялото е преместено от полицейски служител. Оказана е медицинска помощ от полицейски служител. Според компетентността на един полицейски служител, не смятам, че бил в неговата компетенция да извърши така сложна операция, че да събере кръв от съответната област. Добре, благодаря ви. И да спаси живота на дамата. Възразявам. Да, моля да започне и ще се възражавате. Думите на господин Десотов са абсолютно несвързани и нелогични. Той очевидно не разбира това, за което говори. Медицинско образование. Моля полицейските да се намесят. Господи. Още вода имаш ли? Не. Идвам. Приема се. Може би ще издържа още 10 минути. Скарлечери, възражението ви. Ще искам почивка. Посредним вашето възражение. Моето възражение, господин съдия, се изчерпва до това, че полицаите не оказват лекарска помощ. Лекарска помощ може да бъде оказана само от медицински специалисти. Полицаите могат да окажат така наречената долекарска помощ, която се изчерпва до незабавно взимане на мерки на местопроизшествието. Приема се. Възражението е от двете страни. Господин Десото, може да провери със следващите доказателства. Ами, това са доказателствата, господин съдия. Отново казвам, че при липсата на медицинско лице в болницата, операцията е извършена от полицай Колинс. Имаме ли... е спасил живота на дамата. Имаме ли други доказателства, свързани с гилзи, стрелба и така нататък? Не, гилза не е открита, тъй като е на кей и да е имал, може да се е познал между дъските, не са открити гилзи. Разбирам. Страната на ищите, страната на обвиняемите, имате ли нещо да кажете по делото? Да. Моля, заповядайте. Искам да попитам дали са направени натривки. Направени са и двете са отрицателни. Габриел Себастиано и на доктор Гал Гогучев са отрицателни пробите и натривките за наличието на барут под дрехите. Приема се. Нямам повече въпроси. Обвиняемата страна има ли въпроси? Имам последна реч. Моля, задайте. Кажете. Уважаеми граждани на Лос Кокос, аз съм напълно наясно каква е моята функция като адвокат и съм напълно наясно как това ще се отрази на моята кариера от тук нататък. Но когато влязах в тази зала, се заклех да казвам истината, само истината и нищо различно от истината. Господин съдия, ако ми позволите, бих искал да разкрия факти, които са ясни само на мен, като защитник на господин Гогучев. Моля, заповядайте думата във вас. Уважаеми посетители, уважаемо жури, уважаема полиция на Лос Кокос. Уважаеми господин съдия, уважаеми ищци, уважаем господин Гогучев.
Искам да разкрия факта, че господин Гугутчев е изцяло виновен за тези обвинения. Той ми разказа подробно за това как е планирал и подготвил престъплението. Той много подробно ми разказа как след като е напуснал Ванила Юникорн се е обадил на госпожица Себастиани и е извикал на Кея, където я е прострелял със своя пистолет през найлонова турба, за да няма следи от барут по него. След което каза неща от сорта на «Пръснах тиквата на мръсната курва и съжалявам, че не я оставих на место». Господин съдя, аз разбирам много добре, че трябва да защитя този човек, но нещата са такива каквито са. Този човек е един убиец, твърдя убиец, защото ние всички имаме просто късмет, че тази случка не е завършила фатално. Това той ми го каза и аз се заклевам за думите си. Това престъпление е било премедитирано и тук искам да отбележа нещо допълнително. Един единствен патрон липсва от пълнителя на господин Гугутчев, защото той е имал вече зареден патрон в цевта, когато е вкарал пълнителя в оръжието. По този начин липсва само един патрон от пълнителя, но оръжието е стреляло два пъти от найлонова турба, която след това е била изхвърлена непосредствено след като той е прострелял себе си. Поради тази причина той се е прострелял сам в абдоминалната област, за да не умре веднага и да може да скрие доказателствата и да обвини госпожица Себастиани за своето антисоциално деяние. Моля да не сядам повече до господин Гугутчев и да бъда извинен. Царът не извинява вашите. Възразявам. Дела вие сте юридическо лице, което е задължено независимо възразявам. От съдата. Възразявам и възразявам пак. Не се приема. Вие сте юридическо лице, което е длъжно по закон да защитава независимо обстоятелствата, какви са. Следователно, думите, които казахте, не се приемат в съда. Моля да седнете на мястото ви. Давам 3 минути почивка на делото, за да мога да взема моето решение. Последни... Я имам въпрос. Моля, задайте го. Отивам за вазелин да ти го дам за запора. Към господин Гугутчев, ако може на... на разпитната да го питам това. Не съм как дал почивка на делото. Моля, седете си на местата. Седете си на местата. Ако мога да го разпитам, имам няколко въпроса към него. Айде за запора. Бъде, имам още едно доказателство, което ще ви предоставя. Давай, Яковалски. Призвайте като свидетел. Как е каква GoPro? Заповядайте, господин. Рер Имп Ел. Господин Гугуча, заповядайте като свидетел, ако обичате. Имам някакъв въпрос към вас. От магазина за дрехи от някакъв Димор. Може ли се шина? Предполагам, знаете, че трябва да казвате истината, само истината и нищо. Знам, знам. Аз много знам. Всичко знам. Така, думите на вашия защитник вярни ли са? Не, абсолютно и напълно невярни. Въпрос е, ако може не към неговия адвокат да задам въпрос. Господин Им, в качеството ви на адвокат сте длъжен да защитавате. Ако нямате какво да го защити, кажете. Господин съдия, аз смятам, че брилянтно изпълнявам своите задължения, но съм се заклел да казвам истината. Не мога да защитавам убиец повече. Не мога да спя нощта. Възразявам. Аз имам въпроси. Аз имам въпрос към господин Гугутчев. Моля за ред в залата. Кажете въпросите си към господин... Кой казахте? Към господин Гугутчев. Чух Ковачев. Да. Задайте си въпросите. Хайде, чери, изяж го! Господин Гугутчев, първият ми въпрос към вас е... Вие имахте ли лична среща с мен деня преди инцидента с Габриела? Имах лична среща с вас, да. Къде? Пред болницата попитах един господин, не помня кой беше, дали това сте вие. Аз много добре си спомням кой беше. Защо? Не знам, не помня аз, но казвам, че попитах един господин, дали това сте вие, тъй като... Чат, аз ще изкарам повече пари, ако го осъдим. Моите годиници има да има връзки с вас. И аз попитах дали това сте вие и ви срещнах. Но това беше. Само това ли беше срещата ви с мен във въпросната вечер? Абсолютно и напълно само това. Господин съдия, моля да се отбележи, че на база на свидетелските ми показания може да се заключи, че господин Гугутчев лъже свидетелства. Приема се. Двете страни имат ли нещо да кажат? За трета страна ли съм? Да.
В такъв случай обявявам 3-минутна почивка, за да взема своето решение. При 3 минути господин, моля да ме пазите от господин Гогучев. Да ви дам един документ да го прегледате, докато взимате решение. Господин Импелата. Отивам на сигналите. Това нещо, което направихте току-що, съдя бе, стъпихте с единия крак в планината деца. Напълно наясно съм. За това казах, че съм напълно наясно с това какви последици ще има за кариерата ми. С това го префиксирах. Ще бъда с вас, за да ви защитавам от господин Гучев, ако ще да издейства някакви. Просто трябваше да го чуете господин... как говори, че ще прати курвата в гроба. Таксиджия, от известно време обикаляте. Кой сте вие? Господин Михайлов ли сте? Да, да. Добре, защото сте си сложили някакви розови пигменти на косата и много слабо. Не, защо проблем? Не. Да съм казал, че е проблем, просто се обърквам. Мисля, че господин Михайлов, искате ли да отворим таксиметрова компания, ще я финансирам? Да, и аз бих помогнал също. Ама, това никой не иска отваря таксиметрова компания. Аз е... Нали ти казах, само да стана кмет и ще отворя. Ама да до там да се стигне. Ето виж господина, като стане кмет, ще ви отвори, какъв е проблем. Да, да, знаеш колко много такси джима за... Не, ме. Слушайте, Михайлов. Аз съм глух и нямам, аз съм тук, за да защитам им. Чисто и просто от издействия след това изказа. Добре, хубаво. Ще го попитам после. Извън съдебната зала, Нике, благодаря. Нике, остави ни за малко молата, остави ни за малко молата. Аз чисто и просто не разбрах какво направи сега. Виж сега. За какво? За какво той, така... той ми разказа всичко. Не мога да го защитавам. В смисъл, ти трябваше да го чуеш как говори, че как ще пръска на курвата мозъка, как само да го измъкна ще я убие веднага, как ще довърши започнатото. Мисля, това е зло, което може да бъде предотвратено. Да си му защитим. Защото когато се наех, не знаех тези неща. Той ми ги разказа, докато изграждахме тезата. Разбираш ли? Аз го познавам отпреди. Въобще не ме интересува това, жена му. Но самия факт, че той ми ги разказа тези неща, не мога да ги оставя така. Какво? Ще и пръсне мозъка на курвата и аз как ще спа после нощта? Той човек трябва да е в затвора, а не на свобода. Той е опасен. Той ще си вземе своето, разбираш ли? Има издадена от десото заповед за... незабавна отбрана, ограничителна заповед. И той постоянно извъни по телефона и я дебне. Ами той е психопат. Нямаш ли по-интелигентен начин да го съобщиш това в съда? Аз съм много разкъсан. Между истината и между служебните си задължения. Бях абсолютно категоричен, че ще го защитавам. Но като видях това страдание, което е причинено, се разколебах. Защото не мога да направя нещо, от което след това ще се срамувам, разбираш ли? Те врати. Добре. Делото е лесно. Неговата вина не може да се докаже. Но не мога да го остава този човек да се разхожда на улицата. Той трябва да е в Боулингброк. Добре. Ще сядаме ли? Аз посядвам. Осъзнавам какви последици ще има това за кариерата ми. Но това пада върху мен, а не върху човек, когато съм можел да защити, разбираш ли? Не, пък отделно на това ми гръмна главата на мене, разбираш ли? Не, късна бабо майката. Бабо се. Можем да започнем. Аз днеска се строших добре. Хайде да ви пръщам. Майце, стоп, здравейте. Обявявам край на почивката и започваме дело 1337. Така не виждам добре. Обвиняй ме, къде е? Той да не е избягал. Сериозно ли избяга? Да не е избягал, човек. Попитам полицията на Лос-Сантос, къде е обвиняй ме? Избягал. Отяваме да го потърсим в такъв случай. Пуснахте обвиняй ме да избяга!
Тесото да го е измъкнал. Дори не се очуд. Майко, майко, мило, майко си, как така ще избяга, няма ли достоинство този човек? Родната полиция ни пази. Няма никаква маграм достоинство. Явно, явно. Ето го убият са. Дева порт, майката си еба. Я влиза не излиза. Така. Можем да започнем делото. Само да взема сено. Само да взема сено, да трябва да нахраня кокошките си секунда. Какви кокошки? Възвучи тук още. Да, да, кокошки и сено. Не, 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 стена, стена. Я чух. Михайло, водички имаш ли, извинявай? Дъвка е настъпил. Нямаш проблеми, колко ти трябва. Четири, защото и Гугучев ще умре. Ето ти девет. Извикайте ме като свидетел, извикайте ме като свидетел, аз всичко знам. Ама господин Тунчев не работят точно така неща. Господин Гугучев! Да, ще да. 10-4. Поред доказателствата, които са представени, обстоятелствата и абсолютно цялото дело погледнато, вие сте обвинен в опит за убийство, като ще бъдете наказан чрез лишаване от свобода на година и 5 месеца, глоба в размер на 5000 щатски долара или на кратко USD-вата, ще поемете делото и целите разходи по делото, което включва адвокатския хонорар, материалните и нематериалните щети на ищците, кръвнината на ищците, която е в размер от 15 000 щатски долара и заплащането на съдийската услуга, която е в размер от 5 000 щатски долара. Ама аз нямам пари, нямам пукнат лев, нищо не съм направил. Да арестувате господин Логучев и да го откарате в ареста. Слагам край на дел 1337. Може ли пленарничката с вазелин? Господин? Богим да ти купя вазелин. Девънпорт, помощ. Заповядайте с нас. Господин им? Моля, изчакайте ме в офиса, ми трябва да разборам нещо за... Ковалски имате пари. Давайте, да. Управили се, заповядайте с мен, трябва да поговорим нещо. Разбира се. Господин им, чуете ли ме? Чувам ви, господин Седе. Трябва да разговарям с вас нещо. Разбира се, разбира се. Можете ли да дойдете? С удоволствие. Да, господине. Пип-пип-пип-пип-пип-пип. Момче. Моню, моню. Господине им. Ама не ме ли чувате? Да, чувам ви, но въпса не е натам. Прощавайте. Само да мина да успете. Едно звън как искаш. Имате ли нещо да пиене, че усещам как ще пукам? Бегат им. Да, да, да. Ей, сега ще донеса. Благодаря. Общината само водички. Еми да, не водички, окараме се. Водичка. Рано е, топа. Рано е за ракивано време, рано е за бъдете с мен. Да, да. Не ме бутайте! Не се бутайте, господин. Арестувайте го! Ево. Как ще ми говорите така? За бъдете. Пип-пип-пип-пип-пип-пип. Колко е празно. Случва се и на най-добрите. Друго си е вече така. А, господин Тунчев, здравейте. Какво си забрал тук? Водичките, които дадах на Гугуче, за да не умре от жажда. Ма той май ми е сърдит. Само да сложим герба на това сколко стук да седи да ни грози всички. О, да, то герб е... Е, то ли бе? Забирайте, господин. Аре, Ватенци. Господин доктор Гълъб Гугуче ще обжалва вашето решение в 3-дневен срок, след което, ако бъде отново признан за виновен, ще бъде изпълнена присъдата и съответните глоби. Не се приема обжалването поради причината, че има време да обжалва до допълнително. Ама той сега чува присъдата. Как ще обжалва, като не чува присъдата, господин съдия? Това е присъда от съда. Да, ще подигнем въпрос за вашата компетенция. Той може да си изиже присъдата и... и изпълнителна съдебната власт. Господин Десото, той може да си изиже присъдата и тогава да обжалва. В момента никаква ще обжалва тогава.
Не, нищо не е ефективно, господин съдия. Ако смята, че законът не е бил прав с него, да иска кръвнина за делото, което сме извършили. Пак кръвнина, господин съдия, когато няма загинал. Да, съди държавата, ако смята, че не сме прави. Вие разбирате ли какво е кръвнината ми? Господа, говорите за кръвнина? Искам да се успокоите, кръвнина, кога се дава? Господин адвокат, ти ще обясните ли кръвнината за какво е? Десото, десото, тоя човек е убиец. В смисъл, трябваше да го чуеш как и казва, че е кръвнина. Съдята е възрастта. Извините, Жоро Игнатов! Този човек и разпраша как ще пръсне главата на курвата. Мора да лежи до затвора. И ми го разказваше това на мене. Ставаше Енджиник и Фрингостта на тази. Добре, кръвнина е когато един човек бъде убит обезщетението за убийството. Този разговор, паса фойетата на предупреждавам, ще бите Жоро Игнатов, ако не се успокоите. Аз ви предупреждавам, господин, колкото не съм те питал. И осъденият трябва да изплати кръвнина според думите на съдята. Мен ми трябва може да го полиция там за всички в залата, ще промозат вашите колеги. Казахте кръвнина, господин може съдия. Да объркал съм си кръвнината, говори. Вие много често се объркате, господин съдия. Моля, господин Лип, заповядайте да разговарям. Сега ще сляза да разговарям с... Да го преместят в някакви затворени врати. А, така ето там да си говорят. Не помоля да не се стропите полицаите от Department of Correction да останат тук. Доктора. Господин Имп. Слушам това. Това нещо, което беше изявено в съда, нали знаете, че няма как да е позволено? Разбира се. Но ако има един човешки живот и той е в опасност, и аз опазя човека, който ще отнеме този човешки живот. Аз повече няма да мога да спя. Аз разбирам, да, разбирам последиците от действията си и затова префиксирах с това, че съвсем ясно съзнавам какви ще бъдат последиците върху моята кариера. Осъзнавате, че нарушихте клиентската тайна? Наруших я, да. Следователно ще получите административно предупреждение за отстраняване и ще бъдете губен в размер на 3000 щатски долара. Осъзнавам. Това ще бъде ли записано в досието ми? Не, няма да имате досие. Вие сте предупреден. Разбирам, Ковалски. Сега ще издам документ, с който ви предупреждавам. И ще бъде наложена глоба, която трябва да ми връчите на мен. Защото аз няма как да ми съставя глоба чрез... Как да ви кажа, чрез... Касов фонд. Не ме разбирате. Какво ме разбирате? Веднага ги давам. Веднага ги давам. Давам ги на ръка. Заповядай, Ковалски. И сега ще ви издам документ. Нямам 5 в мене, щях да му дам. Нямам дори 4060... А, не, имах 4069. А, имам точно 1169. Заповядайте, може да го прочетете. Благодаря, Ковалски. И се надявам, че не ме съдиш за това, че направих правилното нещо. Пърпоинт наруши клиентската тайна, получава административно предупреждение и ще се губи в размер на 3000 долара за деянието. Върховния съдия Дон на BG Roleplay-а, типи Ковалски. Нямам никакви претенции. Добре, господин. Ето ви копия. Също така, господина смята да обжава това нещо. Следователно, смятам, че е най-редно да си лежи при съдията и след това да обжава, ако смята, че държавата не е била права с постъпката му. Аз имам странното чувство, че той ще умре за трешетките. Тези, които насилват жени, не остават дълго там. Да, такива ги бият и ги такуват за сапуни. Да. По непотвърдена информация, аз имам и момченца там. Не, такива неща не ми говорите. Не ми нищо не знаете, съм казал. Безпристрастен на тема закон. Добре, господин Тим. Господин Тим, радвам се, че работихме заедно. Делото беше на косъм да се провали. Оценявам изключително много. Другия път отношението моля да бъде малко по-нависоко ниво. Чисто и просто имам предвид просто да няма такава вербална комуникация от двете страни. Разбирам, господин съдия, но мисля, че вие ще се съгласите, че ако не се бях намесил, делото щеше да падне и този човек щеше да е на свобода. Имам право да говоря такива неща, безпристрастен съм на тази тема. Разбира се, Ковалски, разбира се. Добре. Боле сте, рано се ще работихте, голям сте. Чест и удоволствие. Заповядайте. Сега, Оничка,
Господин Стронга, ли си ще ти болката? Слушам те. Сега, обвиня ми е... Не те чух. Да му си били се отбил в офиса ми, моля. Следвам те. Пресли преварал плея, брат. Ооо, напротив. Колеги, нищо не грам не съм преебал ролплея, не се притеснявайте. Абсолютно нищо не предприемате, господин. Пресли не преебава ролплея, Пресли прави ролплея. Заповядай се, стигни до. Където пожелаш? Предполагам, че това е настаняване удобно. Идеално ми е така. Имаш интересни възгледи. Наричам ги алтернативни. Така ли? Алтернативни възгледи. Чакай да минеме да нямат ушистените, защото тук имат. Виж, аз такъв хаос цялостно за една вечер през целия си живот не бях изпитвал някакъв. Много си беше бало мамата. Е, той продължава. Помежду другото. То не бяха престрелки пред общината, то не бяха мале, това, мале, което се случва вътре в залата, то не е някой да си дойде с мотора, то не е да се повдигат въпроси за компетенцията на съдята, то не е, не знам. Да, не си завиждам за работата. В този ред на мисли би ли ме обяснил по-подробно, моля ти се, какво стана реално? Защото това от тебе не го очаква като цяло бе едно на ръка. Веднага ти обяснявам. Така, първо, ищците не можеха да докажат по абсолютно никакъв начин, че той направи каквото иде. Второ, аз ти казах, това беше морален конфликт в мен. Дали да остава този човек, който пред мене се закле, че ще убие гадната курва, да остане на свобода и съответно да извърши това деяние, което аз фасилитирам косвено. Или да кажа нещата такива каквито са. Знам, че нарушавам клиентската тайна, знам какви са последиците. Да, е, сега Ковалски ме глоби, плати глобата, ще ти дам копия от документа. Заповядай. Което е официално предупреждение за отстраняване, но пак ти казвам, не мога този човек да го оставя да извърши това деяние. И аз да съм виновен за него. Знаеш, адвокатската професия е много сложна. Не е морална, но копия има моменти. Копия. Защото ще го запазя, да значи. Да, вземи го, да репните го дам. Копия това. Нямаше как да стане. Имам други бизнеси, дори да изгубя тази работа, никой няма се срамувам от себе си. Ако го бях оставил на свобода, ако беше направил нещо, винаги ще да се срамувам от себе си. Взема под въпрос като цяло... С мои лични думи, че това беше малко пародия като... Въпреки, че после разви добре. От началото, просто ясно не знах какво се случва. Имаше форс-мажор на нещата. После нещата Еми... Добре. Между другото, не се на етапа. Нямам имейл. Аз, между другото, си пратих... Изчакай една секунда. Добре. Виждам, че имаш само едно. И второ не са ти пратили. Да, няма. Хубаво се заплатил глоба. В принцип, доколкото помня, Карлос говори лично с тебе и ти е дал за да адвокатстваш част. Нали така? Точно така. Ще уважа на съдята предупреждението за момента. Предупреден си от мене повторно. Разбира се. Аз наистина в момента дебатирам със себе си, не знам какво да взема, но... Много оставям така. За момента приемам предупреждението, макар че това е... Това си е за лишаване от лиценза. И то се предполагам, знаеш. Отказвам да коментирам. Хубаво да, но... Том Ковалски така решил за момента, го оставям така с предупреждението. Да, това нещо никой няма да се повтори. От моя страна. Добре, какво трябва да направя? Когато съм приел да защитавам някого, изграждаме теза и той ми каже нещо, което абсолютно е в разрез с каквато и да е логика на този свят. Ти си професионалист точно за това нещо. Разбирам, но аз лично... няма как да оставя това момиче да умре. Професионализма и съучастието в убийство са различни неща. Принципно не са взаимно, изключващи се. Дай се да намеря! Да.
но в моята представа не са взаимно съществуващи. Абе, да разбирам, че действа от човещина, така ли? От абсолютно морална човещина. Защото тук залогът е един човешки живот. И моето право да упражнявам професията. Това са. Кое е по-тежко от двете, обективно, как ги сложиш на везната? Една млада жена? Или това дали аз мога да упражнявам професията? Или дори да бъда глобен, или да си излежа там някаква присъда? Да, и аз като цяло човешкият живот, нали, няма какво да коментираме. Но в случая съм ти казал какви сте последиците. Приемаме го като първо и последно предупреждение. Аз съм напълно наясно с последиците и съм напълно готов да се изправя срещу тях. Затова префиксирах, че съм напълно наясно с това какво правя и какви са последиците. Решението ми се оповава на три неща. Първо, Ковалски, който така или иначе вече ти наши оглобал и те предупредил само. Второ, гледайки нали начинът ти на работа, съдейки по това, което ми вкодираш. Вкодираш, не вкодираш, аз просто вече откарвам. Вкодираш като жалби и начинът ти на изразение. Аз наистина откачам помежду другото, знаеш. Имам една много добра психоложка. Действа тук в моя град. Не. Много добра тя. Не. Преподава в Лондон по принцип професора. Така ли? Страшна. Имам предвид, че не мога да си изгубя нещо изредното средство поради някоя причина. Изключително това. Не си спал. Помежду другото, май имай това. Ще стане трети ден, ама сега ще си легна задължително, защото и утре му задача. Втори ред на мисли, нали, казвам ти, че първо ти наши оглобата. Второ да го кажа по-така е да кефиш ми как си върши работата. Като цяло до момента. Не че много сме имали съвместно, нали, но до момента ти казвам, тези деца са били като адвокати тук. Детската градина. Разбираш? Това е, нали, втората причина. Много благодаря. Третата вече забрах. Защото там не изключих, но както и да е. Благодаря ти за разбирането. Уважавам решението. Добре, Михайлов. Щом това е решил. Така процедираме за момент. Нямате отнемам разрешително. Действа си като адвокат, ама си имаш едно дом. Си имаш обичайно на ход, ама ти вече имаш две, така че. И 17 пръстена. Това ми трябваше реално. Добре, Михайлов. Много ти благодаря. Ще се видим скоро в къщия черпена гъска. Добре. Ай. Чест и удоволствие. Тато може, че ти казваш ли това е. Защо го направи това, бе? Чекни на Ила. Добре. С тебе не говоря повече. Топките, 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 топките